Здравейте, нинджи! Аз съм Lloyd the Green Ninja и добре дошли на Hill Climb Racing. Това, което чуете, ето това е спинъра ми. Имам същия като на Mord the Ghost. Всъщност Mord the Ghost сме приятели. Можех да му искам картите, но нямаше да ми ги даде. Изратуй. Просто участвах в томболата, поне да спечеля малко карти. И хора, знаете къде се купуват? От едно село сме за здравко. Ако знаете къде се купуват, но ми кажете, защото ние го подиших, че Никола, ама той не каза откъде. Истинското ми име не знам да ви кажа ли. Да, Ивайло. Истинското ми име е Ивайло. Викат ми Иво. Аз не съм Иво Дечесен, но не. А може би съм! Аз съм Иво Дечесен, но почуе, всичко това беше един лайтап. Стига съм справил етап, аз не съм Иво Дечесен, но... Аз съм приятел, също с Иво Дечесен, но просто е смешно как казах. 100% че хората, които ти гледат цялото клипче, да споделят, че са истински Иво Дечесен. Хората, тъй като няма много време, защото ходя по се, само се снимам на това място. Се обрали хора! Уха, това беше направо. Хора, ако искате ми вярвайте, обаче не гледах. Добре, аре, чао. Ще си остана от разположи. Всъщност, спинъра ми в стил Бенди, както и на Mord the Ghost. Окей, хора. Хора, това беше края на епизода. Сега ще видим дали Mord the Ghost е пуснал ново клипче, дали аз съм печелившия. Чао!